blizu do vas. Когато генетиката и растителната защита вървят ръка за ръка, то успехите не закъсняват. Край Добруджанското село Сенокос фирма Bayer за поредна година организира AgroArena – платформа за иновации, качество и успехи. На полето земеделските стопани разгледаха посевите с рапица, пшеница и царевица, за да видят в реални условия как се развиват хибридите от генетиката DeKalb и какви иновативни схеми за растителна защита са приложени. Това, с което може фирма Bayer и генетиката DeKalb да се похвали, с своите много добри хибриди, които имат устойчивост както на фома, така и на разпукване на шулката. Но ето и това е един от новите ни хибриди, Excited, който има устойчивост на вироза. Това е една иновация в хибридите рапица, като при нас това са до момента три хибрида, които ще предложим тази година на пазара. С тях може да имате много по-сигурно поле, с много по-чисти растения и по-високи резултати. На полето край село Сенокос са представени 5 хибрида рапица от конвенционалната група. Най-новият е DK Expose от групата на среднокъсните хибриди, отличаващ се с много добра устойчивост на вироза, фома и разпукване на шушулката. За 2021 година мога да кажа, че най-предпочитаната генетика, която беше на пазара, беше генетика DeKalb. Най-продаваните хибриди през 2021 бяха точно на фирма Bayer. За Южна България най-продаваните и топ-1 хибриди на пазара бяха Clearfield хибридите, които ние предлагаме. Грижата за добива започва още от семената и най-вече с обеззаразяването им. Bayer предлага инсектицидно решение за третиране на семена Buteo Start. Когато имате обеззаразяване на семената, вие може да си гарантирате много по-добро поникване на хибридите и много по-добра устойчивост на полето през зимата. Няма нужда да се завишава самата бройка и по този начин да си направите и по-гъсти посевите. Генетиката DeKalb се отличава с редица предимства, сред които изключителна устойчивост на тежките условия. Хибридите имат защита от жълта вироза и фома, фактори, които повишават добивите. По-ранната селекция, предлагана от фирма Bayer, е предпочитана заради предизвикателствата по време на сеитба. При тези тежки условия, които имаме на есен, недостатъчното валеже, хибридите на фирма DeKalb успяват да се справят с поникването, да се развият достатъчно добре до зима и да може да имате една конкурентна рапица на пролет, която ще ви даде добри резултати. Може да видите и в нашия каталог една от иновациите на Bayer, която е QR код, поставен до всеки един от хибридите. Този QR код, когато бъде заснет с вашия смартфон, може да вземете най-добрата информация от всеки един от хибридите, но все пак може да се обърнете и към всеки един от регионалните представители за много по-разширена информация, точно за хибрида, който имате като желание да закупите. Bayer – партньорът близо до вас.